На сайта на Националната телевизия снощи бе публикувано съобщение, че първоначално планираният епизод няма да бъде излъчен, тъй като не съответства с стандартите за неутрална обективна телевизия като BTV, която не толерира едностранно представяне на програмите си. В отговор на това, на пресконференция днес, шоуменът заяви, че той и екипа му са твърдо за свободата на словото и не приема цензурата, която Националната телевизия му е наложила. В същото предаване не е имало нищо различно. След изчитането на писмото имаше изпълнение на химна от зрителите, които присъстваха на нашия концерт в Лондон, което е доста впечатляващо. Предаването беше спряно с едно писмо от BTV към мене, което е по-скоро информативно. И след това предаването беше спряно. Това е цензура, защото аз не нарушавам с изчитането на това писмо никакъв закон. Не мога да кажа дали някой стои зад цензурата, поясни телевизионният водещ. Той обясни какъв договор има с BTV и по смисъла му след пресконференцията ще произведе заедно с колегите си телевизионно предаване и ще види дали то ще бъде излъчено.